Това е това за капа! Боже! Брат, тая кула, какво прави тука? Аз го бях на майката, на място на майката, щях да ви напусна. Що? Баща с весела ферма, дете с лот. Оле-ле! Това е по-голяма трагедия от войната между Украина и Русия. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Първо искам да благодаря на абсолютно всички, защото вчера станахме 500 000. Спамът в Инстаграма не закъсня и все още отговарям на хората от вчера. Вчерашното видео е наспамено яко с коментари. Ще се опитам да отговоря на абсолютно всеки, но ще отнеме малко време. А сега, големият въпрос. Какво се случва след като ги постигнахме? Ами, голямата изненада и абсолютно всичко свързано с тези 500 000 ще бъде качена на 10 април. Защо тогава? Защото тогава е 10 годишнината ми от първото ми видео в YouTube. Тогава, хора, ще кача епизод, който ще бъде посветен на всичките тези 10 години. По него работя вече половин месец. Тогава ще разберете за раздаването, за изненадите и за всичко, което предстои тази година или поне по-голямата част. Тъй като за някои все още нямаме дати. А в момента, в който казах дати, предполагам се досещате, че става дума за фен срещи. И за още. Ще разберете на 10 април. А вие, ако желаете още епизоди на Gang Beast, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз си спомням как баща ми преди да имам още канал такова. Една колета сядам и викам, може ли няколко кутийки да ви купиш, да вика да. Отварям ги, не получавам нищо, вика, айде вземи си още. Купуваме още. И така докато не получих танк. Ай, докато малкия Владимирчо не получи нещо. Не получи виртуален танк. Да. И му източих едни 70 ля. А, не бе. Нищо, Васи, ти за рождение ми ден ще ми подариш танк. Тос пък. Аз ще бъда котка. Монстър Алекс, нали? Муква я съм. Муква я съм Алекс. И някакъв кошар се направи. Зеления, синия кошар. Така, тука трябва да бъдем изхвърлени в огъня. Така че битката ще продължи доста. Монстър, здрави. Ела тука. Ела тука. Монстре, махни се! Брат, ако ме изгориш, няма игра с тебе! Няма игра с тебе, ако вкориш! То слезе вътре, жената гадна! Синя не кошар, кое? Не ми търпай косата, не ми търпай брадата, ей! Дърпаме се! Василе, Василе! Василе! Ей! Давай! Абе, защо ме пусна? Що го пусна? Що го пусна? Ба да го фанеш от другата страна. Чакай! Ай, тя се убиха! Как се метнах и аз, бе? Как ще играе тази игра? Не мога. Така. Ми важите, че тук. Ева тук, бе! Василе, ти ли си динозавър? Аз съм котето! А, що си кот динозавър? Що не си динозавър? Чакай, опитам се да убия ангела! А, препарираме! Мизерник! Мале то как го метнаха. Видя ли го? Видя. Брат, не мога да го оцеля! Не го гледам. Вас е споко, ще те пречукат и два. Ооо! То просто би глави и темята. Да, знам, то така се прави! Препарираха ме 100 пъти. Главата. Колкото повече пъти те удрят, толкова по-лесно припадаш. Знам, ама с кой бутон се удря? С контрол, левия! Ма не само друг като бутон в тази игра. Ма не бе и с мишката се удря, бе, не само с контрол. Мара, с мишката е? С мишката с ляв и десен бутон също се удря. Аз контрол е глава. Аз съм, да, контрол е глава, като задържиш двата бутона. Пича ме удари в последния момент и припаднахме и двамата. Така, айде. Айде, защо пак за мене сте? Кой е то за мене? Аз съм победител. Монстър му напика. Ето дядото. Аз го нокаутирах. И мене обаче. Аре, влез мене, аре, Василе. Кой е то синьо, бе? Ее, къде го изхвърлих? Къде ли ти? Не, не, брат, мъната, бе, не ме хвърля, бе, не, човек, кай от стима. Айде, ама, бе. Не! Дай да го хвърля, бе. Дай го мята, бе. Помощ! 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 Давай, давай, бе. Помощ! Помощ! Не, не! Майко мило! Не, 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 ставай, мой. А, как се хванах, няма да ме издърпаш. А, ама, Василе, закриш ми се ръка. О, се крип от стълбите. Абе, как ми биш глави всеки път, бе? Не, брат, аре, бе! Не го оцей! Абе! Това е много тъпа игра, what the fuck? Оле, не, майко, щупих това!
Слава! Има намира! Аз съм победител с тебе! То спък! Не сте победители! Убийте го то под стълбите, дед кампи, бе! Брат, ако ме изхвърлиш, ще ти размажа главата! Не! Не! Кемпер, изкочи! Айде! Приспавай! Убива си Атака! Не! И Атака, Васил, долу! Пада го за ръцете! А, отново припадна, моя бос, не! Моя не... А, събуди се! Много бира загата! Помогли ми, бе! Абе, чакай, бе! Чакай да го свалим! Айде, бом! Ама, и двамата ме, ритата, ей, животни! Ох, това е безадно плавно, бе! Гъста се, оп! Не, стани! Оце, не му пречи да го бутне! Маска му наметна Васил, бе. Аха! Ме стане го... Ааа, аз заминах май. Гей, са къвто пари, гле. Оп! Как се го спорихте, бе? Добре, че ме изпусна! Опа, ете, бе. Аре, бе, лами, бе. Аре, бе, чумуче. Абе, яйо, тука тебе ще изхвара, айде. Ебак ти, мизерника. Да му те смачка. Да спасяваш Васил, бе, убив Васил първо, за да не спечели. Ааа! Аре, бе! И! Да се целунат още малко. Ай, сам! Не, брато, брат, не! Аре! Кот се два да се пара, така ти се пара, защото не се съюзи с това черния. Не, така ти се пара, защото не ми помогна да го изсвърна. Той сега ще го уби, не бой се. Васил, спечели кот се, не знам кой се боиш. Не! Не спечели, бам! Наре, спечели. Не е спечели. Лека! Давай черен! Давай черен! Какво прави? Гего какво му прави? Даре бе, стари бе, моя не може стане! Давай лакът! Давай черен! Де? Лакът! Абе, какво прави ти, бе? Черния го гърби Васил, не може да го застигне. Как го победи Васил? Оп, ай! О! Давай, дръж се! Айде, лека! Чао! О, yes. Ай, брат, тука ще умър паре. Дайте да го бием само тоа, аре да не се... Давай! Аре, да се хвата. Чай да се кача. С ръцете, Катери. Коце, дай първо тия лошите. А, Василе. Не съм те пипнал. Помощ. Монстре, не виждам нищо. Аз май умрях аз. Аре. Катери. Не виж го, монстре. Нещо му ми се една тази. Не, ударих се. Монстре, дръж се това вътре. Катери ми дъртио! Другата! Не мога да дръжа за кещена! Той е оцена! Ако ми ръка за кещена, в това не мога да извара. Той е оцена с блъсъка! Монстър, къде си, бе? Не мога да се излъгна тука. Това падна. Не виждам монстъра от това. Катери! Дядо, той ще опита да тъбусне с вратата. Не виждам нищо. Пази се! Как го закри? Монстъре, ще умреш ако не си изменяш ръцете. What the fuck? Не ви... О, и то се метна. Ама то се Катери. Не, мога да повярвам, че управлявате тия герой някак си. Аааа, къв е тоя кора, бе? Дайте да ни събим, дайте да ги убим първо други. Не работи. Дайте да ни събим първо, а да убим първо други. Добре, давай. Не мога да калтира кърва. Ти казал, че съм съгласен с теб. Монстър едно да ти помога. Той е лош, ме бие монстъра. Чай да го изкарам. Не го изкарвай. Абе, Василе, няма да го изкарвам, Василе, няма да го изкарвам. Ох! Ох! Добре. Ай, разкарай се, бе, дядко. Махам го те от тебе, го махни се и да убива Васил. Ай, чакай, ела да го движим това монстър, гли. Оп. Чакай малко, е. Watch out! Watch out, кона. Помощ! Заклещих си главата. Монстър щупи... А, добре. Пусти ме, дърт! Го се махай се от мене. Така. Ще налагам. Как тър, уй! Тия двамата ще ги убия! Айде, монстре! Аре бе, ела! Как оцеля? Ай то да го убим, мули! Уби ги тия, Василе! Акула! Чакай! Бягай! Чакай малко! Кога пипа, бе! Мръдни се от тук! Мръдни се! Не! Давай, малкия! Не! Лей, пара го за ръката! Махни се, дядко!
Василе, няма да го мяташ, Василе, няма да го мяташ. Няма да ме мяташ. Няма да го мяташ. О, кулата ти захапва! Кулата ме захапва! Боже! Брат, тая кулата, какво прави тука? Не, бе, брат! Айде, джиджи! Толкова танков! Тоя, ще отдаме ли? Ама тия кулите ме захващаха мене, не е честно. Не е честно. Чакай, го фанаха кулите, то как се катери? Знам. Гледай го Васил как го кампи. Аре бе! Пари го за врата и го души бе. Опитвам се да му щупа главата. Не ти бе, той и те бе. Гледай ги тия кули бе. Как стана бе? Загъпи го, загъпи го, загъпи го, загъпи го! Не бе! Помост! Помост! Ама това... Ааа, приспаме. Много лошо, много лошо, много лошо. Добре, не ме хвана. Това не е монстър или е мъртъв? Не знам кой е това, бе! Не, това аз съм дядото. Дето умря по куша. Айде, умря този. Това си бе преметна, докато ти си готваше да ме спасиш. Абе, защо има толкова много коли, виж бе! Ами те стават все повече и повече. Айде, Василе, умирай. Време ти е да умираш един път. Те от тук не мога да се преметна. Аз съм за дядкото между другото. И аз също. Ама, като гледам той шеф. Не мога да го хвана като хората. Прай този... Нещо бяга. Виждам. Аре бе! Добре, уби го. Та ще иска Тери пак успя да се хвана. Хува! Не, той няма къде. Сега ще му е по-трудно от тука. Може, може. Акула, акула! Призвавам акула! Бате, как са катерят тия? Виж ги бе, то не е къв трайхардър. Обия странична глава. Аре бе, кораба потъва, кораба потъва, кораба майка! Титаник! Колко прави, а каква е тази шапка? Това е моята шапка между другото. Не, това е моята, аз съм стоял. Ай, двое нокаут! Как се влачат. Време ти е да мрежа си. А, толкова ти хвана. А, така. Не, как ти така бе? Много хубаво го хвана, да. Аре бе, потъвай! Чакай, че мога плува, мога плува! Не, не може да умре. Може, ето. Не, путана! Айде! Мачкай! Остре, аре да седим срещу тоа. Аре да си срезим срещу тоа шита. Сил е оранжев, ела да го бидам. Не съм оранжев! Да, айде, ой, мале! Не ма бива, ето. Може ме бете в огъня. Айде, те е мръсно! Василе, Василе, Василе! Ииии! Ай, нокаутираме монстъри, спаси ме монстъри! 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 Дабл кил! Монстъри, ау! Как умрай ти? Как умрай ти? Ми опитах се да го удара с кучи, който не ми паднах. Той е губих! Трипъл! Василе, трай хардър, аре малко шити играй ти! Е, играя? Ми не играй шити, но монстъри така отишли. Си го дай като... Дай на големите карти да отим някъде на страни да се чуваме. Ох, то ме разби! Чу ли монстре? Да. Убий синьо, бе! Добре, убихме го! Василе, дано да умреш. А той как... Добре, как... Извинявай много, аз като правя никакви удари, нищо не става. А така, Василе, падай. Този му помогна. Аз като удари, нищо не става, Васил, как ги удря толкова силно? Давай. Мале, паскава кометна, брат. Айде, зелен, спечели. Няма! Айде, зелен. Лакът, бе! Айде, зелен. Лакът, във врата, бе! Добре, лакът, коя, бе? Ох! Аре, давай, Ваня. Давай, бързо. Не, бе! Глупака. Добре, бе. Абе, защо ме фаща? Пусти ме, бе! Хакне, бе! Айде, ма се, айде, ма се! Поганя за винаги. Тоши ни смаха. Вързи я мръсна. О, това е готино. Тука трябва моя пулата. Защото много ще се налага. Остре, дай на стрела на страни двамата. Чакай, кот се вана. Сините гадни. На това. Айде, газ. Ох. Давай, кот се, бързо. О, фак. Не мога да се кача. Дай на следващото кабин. Мани се, бе, Василя, бе. Не, поза мене. Дари, бе. Чао. Разбихте ми това, бе. Айде, кача, бе. Давай, монстри, качи се инфо! Той моля да го ударя, бе! Те всички се качиха, остиги, чакай, брат. Ето, качих се тук. Как се качи? А, ми аз ще съм и така. Не, деби ще бъде, ще се изпуснеш. Нема, безпокойно. А, аз съм на най-доброто място. А! Ай, паднах! Монстри! Аз си накривявам това. Не бе, коце, обърна ме. Ай, стига. Нали, знаете, това се чупи обаче с времето. Не! Айде. А, той е ли лавия, какво се вози?
Мале! Айде! О, монстре! Монстре! Всички сме долу! Оле, тоска не го свърлих! Монстре, как не е паднал още? Оп! Убих другия! Брате, това ме нокаутира, аз съм останал. Айде! Трябва червения и зеления! Абе, той монстре, така никой няма да умре на това! Аха, сега ще виж! Дали няма да умре! Брат, то това ни нокаутира. Айде, то спря. Кръцна нищо. А, Василе, браво тебе, Оликофрен такъв. Айде, аз бъкът, че никой няма парни мене. Никой няма парни мене. Къде е Васил? Ох, чакай, че е пулък доса. А! На, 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 брат. Аз се държа. Не бе, Василе, бе, мани се от мене. Ела тук да ти направя една схватка тук. Не, какво буташ, бе? Мосър, ти къде си, бе? Бия се с Васил тук долу. Идвам и аз да го убим, бягаш, да бе. Го... То с това бягаш, бе. Ела да го убим. Аре бе, Василе, аре бе, аре бе. Брат, казвам ти, нищо не ми прави това. А! Хвърли го. О, не бе! Да. Давай, дай, тежки нокаут ти покарай. Не бе, аз съм това, бе, аз съм това. Помаш, не! Пусти, бе! Що не става, що не става? И, ай, топ, замина. Чакай. Аре, припадни, бе! Остре, къде ли е са? Кога ще припаднеш, бе? Ама, остре се хвана! Не мога ще, да го... не мога пип на земята! Виж го, остре! О, а се, сега ще нокаутирам! Василе, няма да ме нокаутираш, ей така ще седим. Напротив! Васи? О! О! Помощ, остре, помощ! Не мога да се помогим! Не мога да се кетч! Да. Ела бе, ела бе жена! Ела да ти разбива голямата... Ау! О, на кой ще разбиваш ти бе? Ари Василе, о! Ари бе, умирай бе! Ари бе! О, не спира да се изписка като спачи! Василе, ако му убиш телепорта! Не мога да си сваля ръцете! Ръцете! Няма да мога. Това се мъчи още! Айде Василе! Айде Василе! Плащай го, плащай го, мост! Айде Василе! Амале ли някой да ми помогне? Не, играли са Василе, оле ли? Тоце! Не мога! Не! Ох, убих го, давай, давай, плащай го, не мене бе, човек! Пусти ме бе! Ама... Гери, как са ми... двамата бе! Помощ! Помощ, аре бе, стели бе, човек, стели бе, стели бе, аре бе, човек! Ей, Василе! А! Удавих се, браво! Брат, умрях. Не успях да изплувам. Мале, я бях цъкал доста време и малко бях изгубил форма. Все пак успях да се позабавлявам. Надявам се и вие заедно с епизода. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!